Ти ми каза, че тленните останки на най-смелите ви войни са разпръснати из тази долина. Чуромеро, приятелю, тук е и твоето място. PAC и Solidor Video представят Готов да убива. Куда Пуерто Ордас, тук Янки Виктор, 6100, край. Участват Винсент Рикота, Изабел Луис. Разрешете кацане, на борда има петима наемници, един от тях е тежко ранен, край. Имате разрешение, кацайте. Густаво Камацахо, Карлос Делгадо. Янки Виктор, 6100, тук кулата. Очаква ви линейка на пети пост. Сценарий Даниел Стоун. Оператор Стивен Каталан. Музика Антуанело Либонати. Режисьор Даниел Стоун. Робърт! Виждаш ли ме? Аз съм Индио. Разбира се, че те виждам, грозен купелдак. Пак успяхме. Ще те излекувам така, както аз си знам. А след това ще се займем с Ашли. Успокой се малко, че ми изнервяш. Да се успокоя? Казваш ми да се успокоя? Заради теб съм в това състояние. Ти ме накара да ги предам, за да си защитиш интересите в онази шибана страна. Ако не ме лъже паметта, ти доста бързо се съгласи да свършиш работата. А и доста бързо си прибра 10%. Но нещата не се получиха както трябва, нали? И вината за това не е моя. В интерес на истината, ти си виновен, защото надцени онзи скапаняк, генерал Родригес.
Питерсън, не само моя живот е застрашен. И ти си замесен в играта. Тези наемници ще си отмъстят. Това ли те притеснява? Господи. Карен? Добре. Позволи ми да ти представя Албиното. Занимава се с застраховки живот. Учителю. Впечатляващо. Бива ли те? Ще трябва сам да се убедиш. Добре. Затова съм тук. Урок номер едно. Елементът на изненадата. На този етап противника обикновено започва да мисли и да се чуди дали да атакува или да изчака. Този момент на двумене го прави уязвим. Затова човек трябва да действа инстинктивно. Ah!
Кой си ти? Твоята съдба. Този живот. Работата, която вършим. Това не е живот. Оцеляване е. Знаеш ли, не съм видял никакъв живот. Дали не е време за промяна? Може би. Трябва да се освободя. Ашли ще трябва да плати за стореното. Вече не знам. Мъглата на съмнението. Понякога тя скрива пътя на човека. Но когато се върне светлината, тя разкрива много пътища. Утре, приятелю, ще те заведа на едно място, което може да ти покаже твоя път. Къде е ключа? Не е тук. Гадна работа. Те ли съм го дянал?
ли си? Или не? Теб е свършено! Алфонсио! Твърде добър си за мен. Какъв рушвет искаш днес? Шоколадов сладолет с много сметана. Става ли? Кажи веднага. Става, но ще го купя по-късно. Сега тичи вкъщи. Ето те. Ало? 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 Подявайте. Това е Чирумеро, най-високият водопад в света. Кленните останки на най-смелите ни войни са разпръснати с тези води и долини. Те са минали по всички пътища. Може би и ти ще откриеш своя. Слушай. Чуваш ли ги? Не. Ще остана при своя народ за известно време.
Да. Здравей, Робърт. Обажда се Бронкс. Къде се губиш по дяволите? Търсите от няколко дни. Бях на риба. Убили са Снейк и отец Райан. Един мой приятел от Каракас ми каза. Ей, Робърт, чуваш ли ме? Кога? Преди около 20 дни. Къде си ти сега? Сан Феликс. На обичайното място. Кой го е направил? Онзи копелдак Ашли. Сигурен съм. Какво чакаме още? Давай да го убием този копелдак. Не мърдай оттам, идвам веднага. Добре, чакам те. Разкарай се. Нямам време. Мириам нищо не иска. Само желае да те накара да си забравиш проблемите. Искаш ли? Съжалявам. Чакам някого. Извинявай. Чакам. Чакаш него или нея? Андреус, ела тук. Коя е тази? Не знам. За първ път я виждам. При всички тези зарази да се пускаш така при първото предложение, рискуваш страшно много. Но ти не каза, че...
Признавам. Не казах. Имаш най-прекрасните тичи в целия свят. Така добре ли, а? Добре ли е? Добре ли е? Да, стига. Не се шегувам. Андреус. Ей, Айс. Къде е Бронкс? Туалетната. Сигурен съм, че няма да има нищо против да се присъединиш към него. Не, нямах това предвид. Това е женската. Отиде там при някакво момиче. Дай една бира. Добре. Ние трябва да сме ловците, а не жертвите. Ашли. Независимо от желанията си, аз съм принуден да продължа по стария път. Твоите пътища трябва да почакат. За известно време, може би. Ще намериш други пътища след време, ако желаеш. Трябва ми помощ, за да се добра до Ашли. Ще ида при Аманда. Сигурен ли си? След това, което се случи? Не съм сигурен, но... нямам друг избор. Аманда, ето е програмата на екскурзиите за следващата седмица. Утре си с немската група, ясно? Добре. Ще отида да пий на нещо. Добре. Ще се видим в офиса. Добре. Артурито! Торито! Един портокал в сок, ако обичаш. Как достои човек на такава застъпителна красота? Ами лесно. Просто гледай в някоя друга посока.
Имахме и това глупаво нещо. И без него изглеждаш достатъчно смешен. Поръчах сок. Съжалявам. Ей сега. Да не говорим за същия изумителен характер. Заповядай. Пиши ми го на сметката. Вие не им приятел ли сте? Кажи поне здравей. Мина цяла година. Знам. Какво искаш? Имам нужда от помощта ти. Обръща се към мен за помощ. Върни се там, откъдето дойде. Всичко е наред. Преди да си отида, искам да ти кажа, че и на мен не ми беше леко. И аз го обичах. Тогава защо го накара да тръгне с вас? Чакай малко. Баща ти беше мъж. Сам вземаше решенията си. Не е вярно. Беше му омръзнал онзи живот. Знаеш го много добре. Но на теб това не ти стигаше. Той ти беше необходим и не можеше да ти откаже, както винаги. Бях започнала да забравям. Върви си. Върви си. Ашли е уредил убийствата на Снейк, Бронкс и отец Райан. Нуждая се от помощта ти. Мислиш ли, че ще се получи? До сега винаги номер е ставал. Така се свързах с него. Последният път беше преди 2 години. Това или ще го очуди, или ще го усъмни. Ще почакаме и ще разберем. Не ви ли омръзна? Цял живот или чакате нова мисия, или си отмъщавате. Какво ви остава в крайна сметка? Какво очакваш да ти кажа? Че има правилен или неправилен начин на живот? Не, няма отговор. Има само проблеми за преодоляване. Или ги контролираш, или не. Убиването на Ашли няма да върне Райан, или когото и да било от другите. Но да стоим с кръстени ръце е да се правим, че никога не сме ги познавали. Ашли? Thank you.
движим? С 80 км в час. Моля ви, не карайте по-бързо. Страх ме е. Аманда, радвам се, че те виждам. Превърнала си се в красива млада жена. Ела. Сигурно нямаш търпение да поискаш нещо от мен. Не си му простила, нали? Кажи. Той е отговорен за смъртта на баща ми. Как да му простя? Най-после ще си плати. Изпрати хората си там. Още утре. Изненадваш ме. Не се притеснявай. Ще отмъстим за баща ти. Закарайте я в града и се върнете веднага. Добре, сър. Това са кръстовища. Може би нещо работят по пътя. Мост? Минали сте по мост? Има само един, който пресича Карони. След това се слива с кръстовището и води до булевард Кидуат. Каква скорост се движим? 80 км в час. Моля ви, не карайте по-бързо. Страх ме е. Ето тук започнах да засичам времето. Напуснахме магистралата след 33 минути. При 80 км в час, вие сте взимали 1 км за 45 секунди. Това означава, че сте изминали малко повече от 42 км. Това е изхода. Защото следващия е чак след 60 км. А след това? Преди да стигнем до къщата, завихме два пъти. Един път наляво. Да, това е. Помня реката. Свърши страхотна работа. Благодаря. Утре Ашла ще изпрати хората си в несъществуващото ви скривалище. Успех. Тръгваш ли? Нямам причина да оставам. Ще те закарам до летището. Чао, Индио. Довиждане, Аманда. Благодаря.
Е? Благодаря ти. Не го правя само заради теб.
Добре дошъл, Робърт. Ашли. Аманда. Това е капан.
Явно имаш навика да наценяваш хората. Не беше толкова трудно елиминирането им. В интерес на истината, вече нямаме никакви проблеми. Е, почти. Остана само една малка подробност. Но защо? Може би не е имала друг избор. Съгласен съм. Жалко. Но все пак младата дама искаше да ни прецака. Надявам се, че нямаш нищо против. Не. На здраве. Знаеш какво да направиш. Когато дойде времето, освободи духа му. Къде е Аманда? Откъде да знам? За последен път я видях с теб. Не отговори на въпроса ми. Да опитаме отново. Къде е Аманда? Казах ти истината. Не съм я виждал от тогава. Е, знам, че се е върнала, но веднага си е тръгнала. Единственият човек, който я е видял, е администратора. Благодаря. Това вече е отговор.
Както виждате, прибрала се целия багаж. Доста бързаше. Тръгна си същия ден. Никога не съм я виждал толкова притеснена. Знаете ли къде е отишла? Да не се е случило нещо? Един наш приятел почина. Съжалявам, но тя не ми каза къде отива. Но можете да се свържете с Рамон. Той е пилот. Тя го нае да я закара. Къде мога да го намеря? Когато не лети, той е в бара до летището. Мога ли да ви помогна, сър? Искам малко информация. На ваше разположение съм. Защо я търсиш? Това не ти влиза в работата. Виж какво, приятел. Идваш на моята маса, черпиш ме една бира и благодарен съм ти. Само че аз не те познавам. Аманда ми е приятелка. Не виждам защо трябва да ти кажа къде е отишла. Има две причини. Това е едната, а другата е под масата. Избирай. Тя е в Пуерто Аякучо. Още три от тези и ще те закарам до там лично. Готово. Само ми дай време да заредя, да изтрезнея и ще се видим след един час. Само го зареди. Аз ще пилотирам. Ти ли си човека, който е наел самолета? Да. Къде е Рамон? Постоянно се напива. Сто пъти съм му казвал, че не е хубаво за здравето му. Аз съм партньора му. Ще те закарам където кажеш. Казвам се Хесъл. Дътчанин съм. Робърт. Американец? Англичанин, който бърза. Дано намериш това, което търсиш. Защо мислиш, че търси нещо? Ние хората винаги търсим нещо. Така ли? Да. Успех!
Защо? Защо какво? Не разбирам. Хората на Ашли ни чакаха. Индио е мъртъв. Жертва собствения си живот, за да спаси моя. Защо? Защо? Направих всичко, което ми каза. Ашли сигурно е разбрал, че лъжа. Тогава защо избяга от Пуерта Ла Крус? Не съм избягала. Поне причината не е тази, която мислиш. Не ме очакваш да ти повярвам. Сега разбирам защо Ашли не искаше да бъдеш убита. Това е разхищение. Толкова си млада и красива. За съжаление, Питърсън не споделя неговия безупречен вкус. Кълна ти се, няма да страдаш. Thank you.
Сега вече вярваш ли ми? Кой е Питърсън? Познаваш ли го? Не, но... От това, което разбрах, той е наредил да ме убият. Аз ли беше против? А това може да ни помогне. Ще се зарадва, когато разбере, че съм още жива. Вчера искам да те попитам. Ако ви бях предала, щеше ли да ме убиеш? Обади се. Ашли? Аманда, така се радвам, че те чувам. Опитаха се да ме убият. Знам. Не исках да се получи така. Опитвах се да ги спра, но не можах. Питърсън ще си плати за това. Със сигурност, но за сега ми трябва някакво скривалище. Знам сигурно място. Ще се срещнем в замъка Гуаяна. Ела сам. Добре, ще бъда там след час. Добре. Имам среща след един час. Добре, да тръгваме. Не отговори на въпроса ми. Какъв въпрос? Щеш ли да ме убиеш? Не знам. Какво мога да направя за теб сега? Ще си платиш дълговете. Имам достатъчно причини да те убия. Не ми давай други. Вдигни си ръцете. Сигурен съм, че можем да уредим въпроса като бизнесмени.
Момичето е на прицел. Остави пистолетите. Пусни момичето да си отиде. Не мисля, че си в състояние да изискваш каквото и да било. Дойде точно на време. Иди там. Ли да го направя? Или предпочитате вие? Не, ти го направи. Живота е толкова непредсказуем. Новият ми работодател изгуби доверието си в него. Той позволи на страховете му да го водят. Вие сте част от стария договор, а той вече не го вълнува. Знам, че искате да ме убиете, защото аз пенсионирах приятелите ви. Обаче ние си приличаме. Правим това, което другите ги е страх да направят. Обаче никога не забравяме, че това е бизнес и няма нищо лично в него. Както и да е, направих ви услуга. Hola, hola. Última llamada por el vuelo 236.
мистериозно самоубийство. Тленните останки на най-смелите ни войни са разпръснати из тези води и долини. Те са минали по всички пътища. Чуваш ли ги? Вече ги чувам. С Богом, приятелю. Текста четоха артистите Нели Топалова, Красимир Коцопаров, Иван Джамбазов.